И здравейте хора! Днес ще играем на... Ще има от... на реклами, чакайте хора. Без искане. Добре, те хора. Че съм си включил магическият бутон. Изключих го. Още една реклама. И добре, изглежда искам. Чакайте, искам. Нещо да опитам. Какво подумавате? Работи. Аз си 11 хора. Айде на луната. Аз го слушам на луната. Това е руска рулетка ми с 17 хора. Пане! Сега я удари обаче ми сега. Тогава ще подгадих от мен. Да удариха. Тогава ще имам ключът. Просто че ще чакам. Да. Аз добре ще измислям кой да убивам. Жената е мъртва. Не ми се падна такъв патрон. Снимам ли? Да. Току-що умре някой. Не знам защо. Пак някой умря. Странно, ма. Леко ме стрелям, обаче целях по някакъв начин. Не знам как. Да, може да... нямам патрон. Ама защо мен? И се умря ли, не знам. Да, магическия бутон много ми харесва. Спираме тук. Така. Ама разбрах. Извинявам се хора, аз спирах видеото постоянно и знаех какво правя. Кой да изберам? Главата удара! Вие хора с един удар. Гледам ги сега до мен, ако ме застрели. Ще е лошо. Сега ще избървам. Айде. Нямам никакъв късмет. Така да гледаме просто. Я умря. Умре пистолет. Защо винаги само един път? Тики бам. Аз понякога ще снимам без камера, хора. Аз сега няма да слагам такива снимки на видеята ми. Аз слагам снимки на игрите. Мене ли игра, бе? Не, искам, не падне.
Що не більше б'є? Чи то такова, а на нахер ниво. А ниво па я, а не го. Не го. Я сега ще да там, сяди О, тук. ти снимам. Сяди тук, я сега ще да няма да приказвам, айде. Мога бек не идиш? Ничем нямам, бях 84 кила, па сега съм 68. Не знаю. Ба, колко кила са до това? Към 20. Добро, 86? 18 кила, да. 86 си била. Аз снимам така хора. Аз сега прекъснаха ме и аз добавих класово и мога да говоря там, що е в играта. Хайде да почнем. Иде някакъв ауто много малко. Здравейте! Hello! Oh my goodness! Ей, никой не мря. Били ба. До мене бе. Ако някой убие мене, ще се отзова. Хора ще ми много трябва да ходя. Добре да умра сега да кажа. Едвам търпим. Ох, кой да изберам, просто ще набере някой. Аз ми е кой. Да изберам. Нямаше патрон. Добре, аз отивам до туалетното сега. Изчакайте ме тук. Върнахме се хора, аз дойдох си от туалетната. Така хора. Почваме пак. Ето ключите на Ева, за да гоним код пак, не мога. Има ли батерия? 14%. Нищо. Ех, не ми се получи. Ришка, след папа на гости. Не, Мирче! не му изкара кода, нищо ще нямаше му направи. Еми да, това ти казвам. Никой не е. What the... Кой да изберам? Това ще изберам. Така хора. Аз умрях хора. Така хора. Така хора. Аз ще скипнам това. Просто. Покажахме двама. Искам да кажа, че казахме двама. Двамчехме. Руска рулетка. Един трябваше да беше, ама нищо. Аз не ми един нали ме разбирате? От избра мене. Защо бе? Какви така неща? Аз да ми се гледа мене. Това беше не спрем. Ау! Не го спрем. Така не се правя. Не!
Умреш. Защо ли? Ей, ме убито. Айде да си изберем сега. На мен имам късмет. Справедливо ще. Ладно. Ето. Ето такива писма. Айде. Уйдешь, что? Зачем выйдем? Вот колко време снимати? 10 минути? Добре. Едва ще ми е последната игра. И като гледам, аз ще умра. Не, стреляме. Ама не от цели. Ха-ха. Боли ми сърце. Ах, леле, убиваш Лауа. Отиваш Лауа. Чао хора, подирайте се.